Днес, скъпи приятели, ще ви покажа на капачката на хидравликата как се чисти клапанчето. Защото като се запече клапанчето и прави налягане в хидравликата. На Сангьон Кайрон. Ето го. Ето я капачката на хидравликата. Изваждаме я. Вътре има хидравлично масло. И сега ще ви покажа. Ето я тук. Така. Изтръква се от маслото. И тук е така с макетното ножче се бърка. И се отваря отгоре тази капачка. Ето я. И ето го клапанчето. Ето това представлява клапанчето. И това клапанче с течение на времето, ето тук се запича. И трябва и така да се разкара. Ето виждате. Защото може да влиза въздух. Сега ще ви покажа. Виждате отдолу как просветлява. И така. И по обратния начин се слага. И след това си се слага и тая капачка. И вече е готово. И се завива на казанчето на помпата на хидравлика. Това е за днес, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео.